Хектор, Хектор. Дай снимки да им правим. Хекторче. Я па гъбката каква е станала готина. Я Хекторче. Тони, виж гъбата каква е добра. Ма тя е златна. Хектор! Хектор! Не ме слуша. Хекторче, ела мамо тук. Що дишаш така ти, а? Я го гледам. Кефи ли? Ходи при Хек. Прекалено сте слабичка за двамата. Ужате ли? Хекторче, мамо. Арни продължава да ти дава лапа. Приближи се към Арни.